Над 117 000 ученици в страната се явиха на национално външно оценяване по български език и литература за 7 и 10 клас. По данни на Регионалния инспекторат по образованието във Враца, на него са тествали знания над 2500 ученици от областта. Общо 1400 са седмокласниците, от които 596 в община Враца и 557 в града, които писаха по вариант номер 2. Изпитът им започна в 9 часа и се състоя от 25 задачи плюс преразказ на неизучаван художествен текст. Ангажираните квестори бяха 457. Десетокласниците започнаха своя изпит в 11 часа, като той включваше 23 въпроса. 1166 бяха явилите се за врачански ученици от 10-ти клас, като броят им за общината бе 572, а в град Враца 545. Ангажирани с теста им бяха 352 квестори. Изпитите по български във Врачанско за седмокласниците се проведоха в общо 48 училища, като 11 от тях на територията на града. Десетокласниците от областта провериха знанията си в общо 36 училища. Резултатите от националното външно оценяване ще бъдат обявени до 28 юни.